Кандидат-президентската двойка на Националния фронт за спасение на България Стефан Солаков и Галина Асенова-Василева се срещнаха с симпатизанти от град Монтана и околността. Пред препълнената зала те пожелаха България най-сетне да поеме по правилния път. Пожарите, които горят около нас, като че ли не се забелязват от нашите държавници, финансовата криза, която срива цялата европейска икономика и която пълзи към нас, може би пак ще бъде пропусната и пак ще кажат новите ръководители, всичко е временно. Като президентска двойка с Галя Асенова, наистина искаме да върнем самочувствието на българите и то ще стане като оглавим всяко едно народно вълнение срещу посегателствата на народните интереси. Скъпи мои земляци, едва ли има някой в тази зала, който да не знае, че аз съм от село Борован, Врачанско. Този край ми е много скъп. Не искам да бъде унищожен. Така както скъпа ми е България в нейните мащаби. Затова правя всичко възможно през телевизионния екран да излъчвам от българско по българско България в едно. На срещата бе представен и кандидатът за кмет на Монтана, издигнат от Патриотичната партия, инженер Милен Найденов. Избрал съм листата на общинските съветници, може да ги видите в рекламните листовки, все хора, които са с желание за работа. Някои от тях ги познавате. Нека направим нашия край и център на изкуството, център на икономиката. Има възможности, които не са оползотворени. И от сегашното ръководство на общината, и от предишното. Има изпуснати възможности по европроекти. Своите приветствени слова поднесе и съпредседателят на Националния фронт за спасение на България Данчо Хаджиев. Той призова да се спре разделението помежду ни на българи, цигани, турци и да заживеем един нормален и достоен живот. Куневица ще е гнус изобщо да мине наоколо. Там, където Калфин ще стои като дървен и изобщо не го виждам, кой ще го разбере? Там, при хората, защото другите за мен са някакви извадени от кутийките и може да са с 10 тъпи, но основното им качество, че ги е гнус от народа. След срещата хората повярвали на новата идея. Партия Национален фронт за спасение на България бяха още по-ентусиазирани. Всички сме възхитени от представено кандидат на президентската двойка, за което ги подкрепяме единодушно и двамата. Те не са от хората, които са от високите величия, а са хора земни като нас и желаем им ги успех. Гледам телевизия, скат, имам впечатления добри. Надявам се да има някакви промени положителни в страната. Както казва господин Солаков, хората да не напускат родината, а да останат тук и да се развиваме. Така с надеждите за едно по-добро бъдеще, кандидатите за президент и вице-президент на Националния фронт за спасение на България Стефан Солаков и Галина Асенова-Василева и кандидатът за кмет Милен Найденов се разделиха със своите симпатизанти, като съвсем скоро обещаха нови срещи.